Всяка година в световен мащаб се изхвърлят буквално стотици книги, някои от които са много редки и много ценни. В домовете ни често има тематична литература, която е останала от наши близки, от нашите родители, баби и дядовци, които ние не ползваме. И за да не събира прах, обикновено безцеремонно изхвърляме на боклука. Младежи от Пловдив обаче решиха да спасят такива ценни екземпляри и започнаха кампания за преразпределение на книгите, поставяйки цветни кутии за дарение в различни места в града. Нели Ангелова сега ще ни каже къде точно се намират тези кутии, как можем да ги ползваме, какво да направим, хем да се отървем книгите, които не ползваме, а в същото време те да бъдат полезни на някого най-вероятно. Здравейте отново от Пловдив, от улица Отец Паисий. Намираме се пред икономическата библиотека тук. Ето това са цветните кутии, за които вече стана дума. Има ги на още 2 места в града, след малко ще разберем къде. А пък лесно се използват. Има тук един отвор, през който можем да оставим книгите. Вече 2 човека са го направили. Едната книга е на Богдан Русев, а другата за мен много интересна, български именник, най-пълният тълковател на личните имена. Да ти призная честно, вече го разгледах. Името Антуанета го няма, за съжаление, обаче не мога да те зарадвам с полезна информация. За твоето име обаче пък го има името Петър, името на моя събеседник, и тук за теб чета, че като малък си обичал да събираш различни неща, марки, етикети от кибрити, капачки, снимки на любими артисти. Сега събираш книги. Мисля, че именика напълно е познал твоята същност. Добро утро! Добро утро на вашите зрители. Ами всъщност ние не само ще събираме книгите, ние все пак ще ги даряваме. Това е нашата цел именно на тези кутии. Къде друга да ги има в града? Освен тук, ги има още на 2 места, в Търговската гимназия, както и в Пловдивския университет, главният електорат. Така, ти вече каза, че целта ви е да събирате книги, хората да ги даряват. Защо го правите? Ми правим го, понеже има страшно много такива стари книги, които стоят по мазета и тавани и те просто са безполезни. А именно такава безполезна вещ за едни може да е истинско скровище за други. Както, например, именник, който аз вече разгледах. Добре, вие събирате книги, до кога ги събирате и после какво се случва с тях? Ами смятаме кампанията за така доста продължителен период от време. Щом съберем книги, ние ще ги разпределим и вече оттам нататък ще ги дарим на определени места. Примерно читалища, библиотеки, домове за възрастни хора. Въобще на места, които имат нужда от конкретен тип заглавия. В другите кутии дали вече има хора, които са дарили книги, твоята информация? Ами да, но все още са малък брой и се надяваме така в скоро време така кампанията да добие по-голяма популярност и да могат повече хора да дарят техните книги. Аз вече, момчета, на вас ви казах, че с книги не се разделям, освен ако не са ми 2. Обаче, Весислав е тук с нас, който ще се раздели с колко книги? Ще се разделим икономическа библиотека с 5 книги. Главно предприемаческа литература, малко политическа литература, така че надявам се да бъдат от полза за някой дом за деца или пък за някое читалище. И се надяваме, така вчера имаше много хора, които идваха, спираха се, оглеждаха кутията. Предполагам, че в близките дни ще дойдат вече да донесат книги. Така че призовавам всички да дойдат или тук на Отец Паисий, или в Търговската гимназия и Пловдивския университет Паисий Хилендарски и да оставят за тази наистина много благородна кауза някоя друга книга, която нямат нужда. Аз ще те помоля наистина да видим и вече как ти ги даряваш и всъщност колко е лесно да се включим. Аз обаче се притеснявам как ще ги опазите тези книги, когато се съберат тук. Ами, принципно, като цяло книгите са с достъп, който се заключва, така че следователно тази голяма кутия, тя се прибира вътре в сградата и така няма да бъде така, нито би била по някакъв начин книгите биха били уязвими от дъжд или от вятър, нито така някой би могъл да ги открадне или нещо друго да направи с книгите. Вашите амбиции са големи, имате идея да се превърнем в кампания в национален мащаб и да се разраствате, доколкото знам. Абсолютно да. В другата секция JCI Пловдив е организатор, както и много други организатори.
Нашата цел е като на първо време да поставим още 2 такива кутии в Пловдив и кутии в Варна и в София в близките 2 месеца. Аз ви благодаря за това участие. Връщам си книгата, така че тя е в безопасност. И колеги, така се разделяме от Пловдив и всички, които имат книги, които или им се повтарят, или вече не ги използват, могат да се включат в кампанията.